Добре дошли в WebTransfer, аз съм Джулия Профит. Какво е WebTransfer? Това е социална мрежа, като подобна на Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, само дето тук хората не си разменят съобщения, а парите. Всички сме били в ситуация, която трябваше да вземем заем или да дадем пари на заем. Трансфер е установил правила между тези, които дават кредит и тези, които искат да вземат на заем. Система, с която работи WebTransfer, е наречена People to People, съкратено P2P, от човек на човек. Кредитоване на тази система е най-бързо развиващата се отрасъл на световния пазар на микрокредитиране. WebTransfer не се явява банка или микрофинансирана организация. Той не дава и не получава заеми. Той се явява социална скорингова площадка, на която участници от различни мрежи намират един друг, за да получат или да сложат парите със свои собствени условия. За момента милиони от хората по света са регистрирани в WebTransfer. WebTransfer е международна компания, чието генерален щаб се намира в град Майами, щат Флорида. Компанията има офиси в Ню Йорк, Кейптаун, Шанхай и Лондон. В Великобритания WebTransfer Europe Limited има лиценз на FCA за преводи на финансови средства. Рейтинг на WebTransfer, глобален рейтинг на Alexa Traffic Rank, непрекъснато нараства. За кредитори, даващи на заем на хора с рейтинг в WebTransfer, отсъстват рискове. Ако ние даваме на заем, то фактически част от получена печалба ние пращаме многомилионен гарантиен фонд, който ни връща парите в случай, ако човек не е върнал кредит. Ако ние взимаме кредит, то сума, която може да вземем, зависи от нашия рейтинг. Рейтинг се определя от собствен скорингов модел на WebTransfer и зависи от много фактори. Служба на поддръжка на WebTransfer работи на високо професионално ниво. За нашето удобство може да се зададе въпрос на сайта, социални мрежи Twitter, Google+, Facebook, на отделен сайт на WebTransfer Club или на сайт на support webtransfer.zendesk.com, където отиват всички наши въпроси. На всяко обръщане се присвоява номер. Бъдете сигурни, че ще ви отговорят. Седмични вебинари от службата на поддръжката, тренинги по финансова грамотност и новини на WebTransfer ни помагат по-добре да научим за проекта. Присъединявайте се! Социална кредитна мрежа WebTransfer. Социална кредитна мрежа WebTransfer. Здравейте! С вас е Джулия Колева. Преминете по реферален линк. Изберете социална мрежа за регистрация. Влезте в социална мрежа. Отваря се страницата Профил. Запълнете я. Задължително посочете в полето телефон, код на страната и номера на мобилния ви телефон. Той трябва да съдържа не по-малко от 7 цифри. Потвърдете номера, вкарайте код от получения SMS. Натискаме Още и Изпрати. Поздравявам ви! Сега сте банкир и финансист. На вашата сметка 50 бонусни долара. Можете да пристъпите към издаване на кредити. Как да се направи? Гледайте в нашите видеоуроци. Пожелавам ви успех! Социална кредитна мрежа WebTransfer. Социална кредитна мрежа WebTransfer. С вас е Джулия Колева. Днес ще говорим как след регистрация да се разпределят 50 бонусни долари. Натискаме копче Сложете. Появява се заявка за издаване. В нея е посочваме сума от 50 долара. Избираме максимален срок за бонусни пари – 10 дни. Избираме процент за едно денонощие. Ще ви подскажа какъв процент средно да си изберете. Може да се види в статистиката. За днеска това е 1,5% на ден. На по-долната линия вие ще видите цялата информация по вашия заем. Вашия заем, вашата печалба, вашите отчисления в гарантиен фонд, тази сума, която ще получите. Изпращаме заявка
Натискаме Потвърди. Долу се появява заявка с маркирано изложена. Остава да изчакаме, докато системата автоматически ще намери този, на който му е подходящ вашия процент. Подсказвам, ако много дълго не се променя в заявката надписа изложена на активен, необходимо е да махнете заявка и да направите нова и малко да намалите процент. Сега сте готови да каните приятели. Пожелавам ви много сделки! Социална кредитна мрежа Веттрансфер.